личната среща с клиент е много важна за мен. Тя следва нашите онлайн срещи и всъщност създава допълнителен контакт между мен и клиента, който иска да развие своите гласово-говорни умения. Както вече си спомняте, гласът е личностен белег. Той е психофизически акт. Затова доверието, което се изгражда между клиент и гласово-говорен педагог, е ключов в обучението. Днес ми предстои точно една такава среща с мой клиент и много се вълнувам. Намирам се пред една прекрасна стара софийска сграда, където се помещава Академия Никола Тесла. Вече очаквам моя клиент. Здравейте, доцент Кардашевска, много се радвам да се видим. Здравей, Нати! Нека влезем в сградата. Айде! Нати, в срещите, които направихме онлайн, ти вече се запозна с коремно-диафрагмалното дишане. Какво всъщност се случва с нашето тяло и как действа то в един общ непрекъснат процес. Днес ще имам възможност да ти дам много точно обратна връзка, да мога да помогна за това да усетиш как използваме корема и изолираме раменния пояс. Този наш личен контакт ще даде много силен отпечатък върху работата ти нататък. Браво! Усети ли го? Да. Много е важна позицията на тялото ни. Трябва да сме стъпили на двата крака, тежестта да е между краката, да не сме на едната или на другата страна. Гърба е изправен, корема е прибран, рамената са спокойни и отпуснати. Погледа е на нивото на очите. Гледаме през тези прекрасни прозорци и се наслаждаваме на гледката в парка. Долната челюст е свободна и отпусната, за да може да работи през цялото време. Поемаме въздух, все едно, че го изтегляме от земята, от петите, преминава през цялото ни тяло и съвсем свободно полита напред в пространството към парка. Преодолява всички препятствия и стига чак до парка. Тялото е изправено, главашия гръбначен стълб в една ос. Отлично! Благодаря, доцент Кардашевска. Най-накрая усетих какво точно трябва да се случва. Много се радвам. Видяхте ли? Не е страшно и въобще не е трудно. До скоро!